Цял ден продължава спортните журналисти Добри Кожухаров от Матч Телеграф и Гено Дъсков от спортния отдел на Нова Сатук при мен. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Доста динамична ще е седмицата от гледна точка и на така, всички събития около Българския футболен съюз. След сблъсъците между футболни фенове и полицията, футболните фенове, знаем, излязоха на протест срещу Българския футболен съюз с оставка, с искане за оставка на ръководството. Очаква ли се тази седмица тази оставка да я видим вече депозирана в изпълкома на БСП, щях да кажа, Боже, каква грешка на езика на БФС, прощавайте. И то конкретно ставката на Боби Михайлов. Излиза вече такава непотвърдена информация през колеги журналисти, цитирам 24 часа в случай от преди 10 часа една дописка. Изпълком в четвъртък Боби Михайлов подава оставка, конгрес през февруари. Информацията на 24 часа е през два независими един от друг източника. Какво знаете вие и какво казват пък вашите източници, защото всеки един журналист има такива. Заповядайте, господин Кожухаров. Аз очаквам да се случи това, което са написали колегите от 24 часа. До края на седмицата предполагам, че Боби Михайлов ще си подаде оставката. Преди това, в сряда, той е поканен на изслушване в комисията в Народното събрание на младежта и спорта. Да видим дали ще отиде там, да видим, защото си говорихме преди ефир с колебание. Известни съмнения, че той ще отиде там. Но може да се даде сериозна гаранция, че той ще го направи до края на седмицата. Добре. Господин Дъскалов, чудя се, трябваше ли да се стига до тези сблъсъци и размирици в центъра на София между футболни фенове, полиция, сега да се обработват жалби, да влизаме в друга дискусия, полицията, доколко МВР си е свършила работата, доколко има твърде много сила, която е използвана, пребити, ранени, задържани, опожарени коли и така нататък и така нататък. Всичко заради призив за оставката на Боби Михайлов след 18 години начело на Българския футболен съюз. Ако това не се беше случило по този начин, по който го отразявахме всички ние като журналисти, щеше ли да се стигна до тази оставка? Първо да се върна към публикацията на колегите от 24 часа. Там се вкарва малко повече конкретика, иначе то си има официално изявление на сайта на Българския футболен съюз, който е посочено, че през тази седмица ще има заседание на така наречени изпълком, не обичам този русизъм, изпълнителен комитет се казва. Това е върховният орган на Българския футболен съюз, на който ще бъде насрочен нов конгрес. Конгрес пък е, да кажем на нашите зрители, общото събрание, на което се избира президента на футболната централа и този така наречен изпълком. Така че това е официална информация, че ще бъде насрочен нов конгрес. Ще се върна и към въпроса. Малко по-рано през седмицата, много преди този четвъртък, 16 ноември, в понеделник, в едно интервю пред колегите от БНТ, сами Борислав Михайлов каза, че най-вероятно няма да изпълни мандата си до край, а ще свика самия той конгрес през следващата година. Така че, да, може би протестите наистина катализираха всичко това да се случи малко по-бързо, но вече видяхме на базата на тази сага около мястото на провеждането на евроквалификацията България-Унгария, че нещата клоняха натам. А дали трябваше по този начин да се случи, така много ми е интересно и забавно. И дали щеше да се случи всъщност? Ами той го каза преди да се случи. Преди протестите той в понеделник заяви, че да, не беше абсолютно категоричен, но че твърде вероятно е да организира конгрес и там да той не изпълни мандата, да не изпълни мандата си и да не се кандидатира повече за президент на централата. А сега виждам много и политици, и журналисти, и всякакви да се упражняват върху и върху протеста, и върху ситуацията. Какво имаш предвид? Дай да влезем в конкретиката. Имам предвид, че конкретиката е следната. Първо, държавата няма право да се меси в футболните дела. И това е по изискване и по норматив на FIFA и на UEFA. Ние сме членки на FIFA и на UEFA, Българския футболен съюз. Той, ако не е там, няма да успее да проведе нито едно състезание, все едно нас ни няма на картата. Тоест няма да има футбол в България в този му вид. Нищо няма да има. А от друга страна, нееднократно държавата се е месила под всякакви форми в футбола и знаем, че без санкцията на така силните
на деня, много трудно се задействат останалите процеси. Българският футбол е национален отбор и клубни отбори. Клубните отбори са тези, които се издържат от техните собственици, президенти, спонсори. Там са парите. Част от тях участват в управлението на футбола. Този президент, който и да е той, се избира на общо събрание, конгрес, но там гласуват футболните клубове, не гласуват хората от улиците. Хората от протеста, те са привърженици на дадени на най-големите клубове, но те не избират техните клубове, любими, те гласуват на този конгрес. Сега, парадоксално или не, на тези конгреси така е било винаги. Дали си клуб от, грубо казано, Горно на Долнище или си Левски, ЦСКА, Лудогорец, Ботев, Пловдив или Локо Пловдив, имаш право на един глас. Независимо дали имаш 10 деца да тренират или имаш мъжки отбор, дамски отбор и стотици юноши, имаш право на един глас. И коментирало се, но това не е, до някъде не е, може би, много честно, но пък това е обективната действителност. А как се променя този регламент? Изобщо стои ли на масата въпроса, може ли да се промени регламента, по който се провеждат тези избори? Добре да кажеш, според мен не е стояло. Това се променя чрез конгрес. Конгрес, на който се променя устава на футболния съюз. В продължение на 18 години, това е един от проблемите, между другото, на предполагам, Боби Михайлов. Като аз не съм спортен журналист и го казвам съвсем искрено. И не претендирам. Да го обясня малко. Но това е излязло извън. Тоест всички го разбират, че има някакъв проблем при избора. Това е всъщност един от големите проблеми на българския футбол, че един клуб в България има един глас. Без значение колко е голям, какво влияние има. Какви успехи имаш? Докато преди това не беше така. Преди водещите клубове, мисля, че имаха 4 гласа. Тоест било е различно. Да, имало е период, да, в който нещата са били различни. Беше различно, но честно казвам, във времето вече не си спомням кога това беше отменено. Големите клубове са имали по-голямата точно, дума. Това, да. Но не знам дали това е проблем. Аз не мога да се нагърба с подобна теза. Извинявай, че те прекъснах, защото това е също при парламентарните избори. Или каквито и да са в България. Това, от друга страна, следно да кажем, неграмотните, а има такива призиви, нямат право да гласуват, защото те не знаят за кого гласуват. Това си е конституционно право. Аз само едно искам само да вметна по това, което каза Гено за намеса на политиците. Сега, конкретно в този случай, с това, което се случи в четвъртък миналата седмица, личното ми мнение, разбира се, е, че политиците имат право на намеса и на коментари най-малкото, защото това, което се случи, то е удар върху, преди всичко върху имиджа на България. Аз не си спомням България да е влизала в новините на BBC и на CNN в скоро време. Но то влезе в емисиите точно с този случай. Влезе през 2019-та, влезе и пак имаше организирано. Обаче аз тук имам един въпрос, и то не е спортно-журналистически, а е чисто журналистически. Ако политиците имат право да се намесват в този независим орган, да го наречем така, тази институция Български футболен съюз, това са 18 години. И ако си направим равносметката за това какви са успехите на българския футбол и къде е българския футбол, не би ли следвало, ако могат и приемем, че окей, казвате, господин Михайлов, подайте си оставката, защото така и така и така, видяхме какво се случи в София, защото това не се е казало по-рано, когато виждаме, че нещо не върви както трябва. Политиките, които се случват, не работят за българския футбол, може би. Както може да не казва, съм права. Много хубав въпрос. Да. Това се случи веднъж през 2019 година, когато беше матч България-Англия. Тогава спортен министър беше Красен Кралев и той каза, че те повече няма да работят с футболния съюз под никаква форма. За да няма пряка намеса, те казаха, ние няма да работим с този футболния съюз. Сега, преди това, въпрос на... може би, първо нямаше такива събития, толкова... такива яростни прояви на антагонизъм срещу ръководството на футболния съюз. Преди това някакси и успехите не бяха толкова, по-точно неуспехите на националния отбор, не бяха толкова брутални, колкото в последните няколко години. Може би по тази причина. И отделно, разбира се, че държавата като цяло гледаше на футбола малко като на
така, на поле за влияние, отколкото на някакво място, което да инвестира, да го развива. Господин Дъсков, да, вземете отношение по този въпрос, който обсъждаме с господин Кожухаров, обаче добавям и още нещо. И ако политиците имат право да искат оставки, не стои ли пред тях въпросът, който трябва да им се задава? Вие къде бяхте 18 години и колко помогнахте за развитието на българския спорт като финансиране? Материална база, стадиони и така нататък. Доколкото разбрах, националният ни отбор плаща наем, за да играе на Васил Левски. Парадокс и винаги е било така, което в последните години, и не само последните 18 години, последните 30 години, държавата в тази роля я няма. И ние винаги сравняваме. Вчера играхме срещу Сърбия в Лесковац, един чудесен стадион. Имаше сравнение между Видин, 40 000 град, и един съседен в Сърбия. Двата стадиона бяха снимани, колегите, и то разликата е между тук нашата сграда и нашото студио и нещо от началото на 90-те години. И Валентин Михов, който беше президент на Футболния съюз 93-та година, когато България се класира след онзи знаменит матч на Парк де Пренс за световното в Штатите 94-та и стигнахме до най-големия си успех, той го каза същото онзи ден в нашия ефир, че както политиците си позволяват да искат оставки, така и той, и както и всички граждани, могат да заявят пък недоволството си от политическото, изобщо от политическото статукво, и не намесата на държавата пък в това е качество за построяването на стадиони, бази. И то не е през последните 18 години. Това е през наистина повече от 30-40 години ние нямаме построен стадион. Има два, което пак е на базата до някъде. И частно финансиране, и с подкрепата на държавата. Без подкрепата на държавата това няма да стане. И тук влизаме в порочния кръг. Иска ли държавата да работи с дадено ръководство? Ще помага ли? Няма ли да помага? Добри върна към 2019 година. Матч е България-Англия. Целият свят го следи. Очакваше се да има провокации. Влезе една група фенове. Скандираха расистски обиди. Те бяха записани, имаше предупреждение от няколко пъти за прекратяване на матча и за сериозни санкции. После си излязоха от стадиона, стана световен скандал, емнеха ни във всички големи медии, и после на другия ден беше призован на Михайлов да напусне, и той напусна. Но и сега тук, за да се върна към протестите... Да припомням само, извинявай, понеже това наистина не си спомням. Беше призован да си подаде оставката, той подава оставката. Как тази оставка всъщност не беше приета и гласувана? Имаше временно изпълняващ длъжността президент до довършване на мандата и до насрочване на нови избори. Тоест на новите избори на практика... Не, падна правителството. На ГЕРБ и... Изведнъж Боби Михайлов реши да се върне. Се върне, каза, оставката не ми е приета. Гласуваха същите членове на изпълкома и той довърши мандата си. И после имаше избори. Имаше избори, на които той спечели минимално срещу Димитър Бербатов. Оттам се влезе в едни продължителни съдебни саги. Все още има... Продължават. Има много решения по някои от делата на първа и втора инстанция, но така иначе ще има скоро избори. Там ще се види кой ще управлява българския футбол през следващите години. Станислав Ангелов, Пелето ми беше на гости миналата седмица и си говорихме и по-глобално за проблемите в футбола и как се обяснява на малките футболисти. Говоря за децата, които в момента тренират футбол. Това, което наблюдавахме в петък вечерта в сърцето на София. Но си говорихме конкретно и за избора на нов шеф на БФС. И нов президент на БФС. Щях да кажа председател, за това се замислих. И той каза нещо, което на мен ми направи много голямо впечатление за момента, в който пред сблъсък са били Бербатов и Боби Михайлов. Когато Бербатов е разбрал, че не е избран за президент на БФС, е напуснал заедно с своите хора конгреса и по този начин е била елиминирана и възможността да се направи първата, макар и малка стъпка, да има други хора, хайде да не казвам свои хора, в изпълкома. Това грешка ли е? Ако имаше хора на Димитър Бербатов там, други, извън ръководството на БСП, БФС. Пак го казвам БФС. Това, на БФС, прощавайте, не знам защо така съм се фиксирала на БСП. Щеше ли да е друго? Вижте, според мен на... Съжалявам, че ще използвам тази дума, но омразата между Димитър Бербатов и Боби Михайлов е толкова голяма, че тя дори вече отблъсква. Аз нямам обяснение на това. Може би не съм запозната достатъчно добре. Всеки има право
да се кандидатира за всеки един пост. Проблема, пак моето лично мнение, че проблема на Димитър Бербатов е, че той се фокусира върху 2-3 личности в футболния съюз. Боби Михайлов, Данчо Лечков, Емо Костадинов. И той ги атакува на лична основа. Той казва, вие сте лоши, вие крадете пари, вие не правите това, но нищо повече от това. И в крайна сметка, от другата страна им отговарят, ти не си управлявал нищо през живота си, ти не си спечелил никакви пари. И в крайна сметка, тази омраза води до това нещо, до тази пълна неспособност те да седнат на една маса и по някакъв начин да се разберат. Ако не да управляват, те че не могат да управляват заедно, то е ясно, но поне да възприемат някаква част от своите идеи, взаимни идеи. Но истината е, че ние идеите не ги виждаме, ние дори не ги знаем, ние не знаем какво ще направи Бербатов, ако стане президент на футболния съюз. Не знаеме дори и Боби Михайлов какво ще направи, ако остане на поста, ако реши да се кандидатира. Тоест, по-скоро нямате отговор на въпроса. Ако се беше действало по различна стратегия и имаше хора новоизбрали в изпълкома? Имаше и такова предложение. Може би много хора са забравили едно изказване на Борислав Михайлов преди вече няколко години. Той на практика покани Димитър Бербатов да работи с него и да му е нещо като заместник, като вице-президент и на следващите избори, след като той вече е минал един мандат в тази си роля, да поеме властта, защото подобно нещо се случи с самия Борислав Михайлов. Той беше 4 години вице-президент на Иван Славков. И после той пое властта, заедно с четвъртите, спечели изборите, но и Иван Славков беше заместен в един корупционен скандал. Но от щаба на Бербатов, включително и Стилян Петров, който е един от флагманите, нали, на тази опозиция, и той имал разговор с Борислав Михайлов и самия Стилян не го крие, те отказват категорично по този начин да стане, да речем, предаването на властта. Те искат тотално с избори. Не им се получи първият път. Сега ще има нови избори, така че можем само да гадаем. Премина ли се границата на отношение, поведение, изказвания, дори в самия ключов петък на събитията след матча с Унгария от страна на Йордан Лечков, Емил Костадинов? Там за един среден пръст се водеше дискусия, има ли го показан ли от него или не е показан. Борислав Михайлов също. Премина ли се границата, онази граница на поведение, която допълнително нагнетява напрежение и негативизъм, който да бъде насочен към ръководството на БФС? Още един път ще го кажа. Според мен тази граница беше премината отдавна. Това, което видяхме в четвъртък, просто беше така върха на айсберга на тази омраза, но пък истината е, че сега аз някакси не го виждам Димитър Бербатов в ролята на някакъв народен водач на водач на протеста на феновете. Има ли такива изобщо спекулации по темата? Да, сега той е обвиняван от част от сегашното ръководство на БФС, то обвинявам, че едва ли не то подстрекавал хората да излязат на улицата. Някакси не ми се струва, че той има такива качества на такъв лидер. Феновете просто искат промяна на футболния съюз. И Боби Михайлов, всъщност, така неговата лична, ако щете, трагедия, че той за 18 години на практика не промени нищо от това, което ние сме виждали в футбола. А просто трябва ще го направи. Той имаше цялото време, цялата подкрепа и политическа подкрепа включително, да не говорим подкрепа от УЕФА и ФИФА. Обаче той не го направи. Финално изречение от вас. В
последните години започнаха някои промени в детско-юношеския футбол, стратегия, методика. Сега нова беше методика ще се нищи. Да, беше, дойде да работи един специалист от Германия, българин, който дълги години в Майнц работеше. Млади футболисти, които искат да се развият съдийството, пък им се дават наряди в юношеските матчове. И това е една стъпка за последваща интеграция на тези футболисти, но наистина беше натрупано голямо напрежение. А езика на омразата, той много отдавна беше премината границата. Защото в социалните мрежи, и не само там, а и в публични изказвания, да, от другия лагер нападаха къде с... няма значение справо или не, с много груби цветисти епитети на личност на основа сегашните ръководители. Се връщам към този протест. Това, което казах, че ми е до някъде забавно да следя упражненията на тема имало ли е сбиване между агитките, най-вероятно между връждуващите агитки вътре не е имало сбиване, но самите и то да ги наречем в кавички нормални привържениците нееднократно се изказаха, които бяха там на първа линия, че са се появили в един момент така наречени провокатори, подготвени, които са атакували полицията и са предизвикали тези ответни действия и че са искали да настъпат напред, да влязат на стадиона. Така че не се задълбаваме протеста, мирен ли е, защо са се събрали така, а не виждаме, че тази групичка все пак е имала, която е предизвикала тези ексцеси. Но част от тези фенове аз съм ги виждал лично как свалиха едно правителство, защото те нямат проблем да се сбият с полицията. На Орлов мост имаше протести срещу едно правителство, окървавени глави и беше подадена оставка. Понеже влязло във времето, наистина ви моля за много-много кратки отговори. Излезе информация от изказване на господин Михайлов, че подготвя наследник. Кой може да е наследника на Михайлов? От гледна точка на подготовка и предложение да встъпи в длъжността президент, да бъде избран. И за мен това е много интересен въпрос. Вчера се появи една информация, така, може би спекулация до някъде, че един от вариантите е Георги Иванов, сегашният технически директор на футболния съюз Гонзо. Дали ще стане, ще видим. Не мисля, че ще. Той не знам дали го казва просто така или дали има конкретен човек в главата си. Благодаря ви, господа. Беше много интересен за мен разговор. Благодаря ви, че заедно стъпихме на терена на Българския футболен съюз. Ще ви очакваме отново и ще ви поканим отново при първи развой на събитията. Това очакваме да се случи до края на седмицата. Уважаеми зрители, продължаваме след кратката рекламна пауза.